Нашата база за европалети започва да прилича все повече на бизнес, но трябва да направим някои промени. Новият бус, който ви показахме в предния клип, най-после пристигна. Междувременно тръгнахме за Стара Загора, понеже трябваше да оговорим сделка за изкупуване на европалети. Разбира се, минахме да хапнем и през Сандвичака, най-известното място в Стара Загора. Отидохме на срещата добре нахранени, за да оговорим взимането на около 600 европалета изкари. След това тръгнахме към Казанлък, където трябваше да се срещнем с един наш партньор. По пътя заваля толкова голям дъжд, че едва шофирахме. Междувременно колегата от базата в Пловдив ни изпрати кадри и разбрахме, че там положението е същото. Цялата база беше под вода. Това не можеше да продължава така. След като се върнахме, се събрахме на среща, за да обсъдим как да направим дренажите на базата. На следващия ден вече беше слънчево и колегите подготвяха новия камион за първото му товарене с европалети. Тогава разбрахме, че има проблем. Окачването, с което бяхме купили новия камион, не беше правилното и още на първият 1 тон товар гумите опряха в калника. Докато мислихме как да оправим положението, на шефа му писна от толкова много разходи и реши да се направи на арабски шейх. Следващата задача е да конвертираме новия бус на въздушно окачване, понеже ресьорите, с които го взехме, не са правилните. Консултирахме се с фирма, която каза, че цялата работа ще струва около 1600 лева. След работа се събрахме на оперативка, за да преценим как да се справим с най-големия ни проблем – отводняването на базата. Последвайте ни! Защото смятаме да ви покажем всяка стъпка от модернизирането на нашата база и от развитието на нашия бизнес.